Уведомление за протест. Протест против подмяната на гранитените плочи на площад Кракра Пернишки, град Перник, с 2 пъти по-тънки плочки. Протестът ще се проведе на територията на площада, точно пред сградата на общината. Поради предвидените лоши метеорологични условия обаче, изисквам от кмета Росица Янакиева да осигури алтернативно място за провеждането на протеста, което тя е длъжна да направи по закон. Целта на протеста е да се преборим за подновяване на площада, като не се премахват гранитените плочи. Ние сме на мнение, че с замяна само на черните павета и пренареждане, нивелиране и почистване на гранитените плочи, площадът ще бъде здрав още дълги години, а парите, които ще се спестят от тази подмяна, могат да се използват за обновлението на по-нуждаещите се райони в град Перник. Организатор на протеста съм аз, Васил Георгиев, и гарантирам, че хората, които съм поканил лично на протеста, както и аз самия, няма да нарушават обществения ред.